Пътуването е отвратително, асфалтът е положен повече вече от месец, няма маркировка, повечето пъти пътувам през светлата част на деня. Все пак аз виждам къде карам, но тировете срещу мен не съобразяват и карат срещу мен. Това е изключително опасно. След това другия проблем е, че пътният банкет е със сигурност може би 20-30 см разлика от асфалта. Ако някой изтърве пътя, след някой завой може да пропадне в банкета, може да катастрофира фатално, не дай се Боже. Мисля, че този път взе прекалено много жертви, не трябва да се увеличават, но АПИ да вземат мерки наистина. Ако има мъгла, просто шофирането е невъзможно. Маркировката е изключително важна, защото ти не знаеш къде е твоята пътна лента. Особено когато има допълнителна лента за изпреварване, никой не знае дали е твоята лента за изпреварване, дали този усреща трябва да изпреварва. Повечето хора не виждат знака, не знаят на къде е наклона на пътя, дали те изпреварват или не. Това е изключително опасно. Пътувам всеки ден по пътя Русе-Две могили. Пътят е изключително натоварен, влизането в разклона за Две могили е почти невъзможно в тъмната част на деня. Пътя не се вижда, знак, че има разклон няма, табела, че следва път за Две могили няма, маркировка няма, средна лента, в която да застана, за да изчакам на самия разклон няма. Просто изключително опасно е, много е натоварен пътя, тирове летят в двете посоки. Снощи се прибирам вечерта и тир ме натиска, свири ми, накрая ми изпревари в лявата страна. Ужасно е пътуването. Всеки ден пътуваме по този път, по този изключително натоварен път. Много е опасен в момента пътя, който е в ремонт, вече 3 месеца. Липсва маркировка хоризонтална на платното, ви може да видите. Липсват много от знаците, които казват, че пътя е в ремонт. Те са някакви ламаринени, фърчащи, стари, не се виждат. Работят малко хора, според мен, на такъв голям строеж. И чакаме АПИ да се свърши работа, за да може да бъде безопасно пътуването за всички, които ползват пътя. 3 месеца почти няма никакъв напредък. Просто не знам как се шофира по време на мъгла. Както казахме, няма маркировката, никой не знае в кое платно се движи. Тежките тирове карат много бързо, навлизат в насрещното платно. Така че АПИ трябва да се свърши работа, да обезопаси пътя преди настъпването на зимния сезон, за да няма тежки инциденти. В началото на този участък и от двете му посоки, както и на следващия участък, има монтирани табели, които показват, че тази част от пътя е строителен обект, изпълняват се строителни дейности, ограничението на скоростта е 60 км в час, забранено е изпреварването, има знак внимание и ако участниците в движението се съобразяват с тези знаци, мисля, че не е толкова голям проблема. Строителството на този участък и на двата участъка, които са с обща дължина 23 км и половина, съвсем не е лека задача и няма как да стане за ден или за два. Хоризонтална пътна маркировка, която е основният проблем, който поставят тези граждани, проблема е такъв, че не е положен последния слой от асфалта. Няма как да се полага маркировка на първи или на втори слой от асфалта, след като бъде той е на 3 слоя, след като в момента полагаме последния слой, в участъка от разклона за Две могили в посока Бяла, и до няколко дена ще започнем действие по полагането и на хоризонталната пътна маркировка, но след като сме положили последния слой. Впоследствие и този участък по-късия тук от километър 6 до 11 също ще бъде положен последния слой от асфалта и ще бъде положена хоризонталната пътна маркировка. В проекта са предвидени и изцяло нови пътни знаци. Както виждате, правим нови банкети в тези участъци, сменяме мантинелите, изобщо правим едно изцяло обновяване на този път. Просто хората трябва да имат малко търпение. Полагането на последния слой асфалт вече върви. Започнахме от началото на втория дългия участък, което е между Мидата и разклона за Две могили. В момента са стигнали почти до Волово.
Там участъка е до преди разклона за Борово. Предполагам, че до 4-5 дена ще го довършат, след което се преместват на този къси участък тук. Срока за приключване на цялостния ремонт е до година, но до края на месеца, според мен, ще бъдат извършени по-голямата част от тези дейности и най-важното – полагане на последния слой асфалт и полагане на хоризонталната пътна маркировка.